Повярвайте ми, момичета, наистина работи! Добре, нека повярваме! Божичко, това е с мама! Не, Мери, наистина работи! Аз желая да ми се случи... Добре, момичета, всъщност какво е сложното тук? Нека напишем желание в личния си дневник. Ако се сбъднат, добре. Божичко, момичета, ако желанието ми се сбъдне, ще съм много щастлива. Настя, разбира се, че ще се сбъдне. А какво си пожела? Даяна, искам родителите ми да ме пуснат на лагер с училището през тази ваканция. Настя, ще видиш! Желанието ти със сигурност ще се сбъдне! Момичета наистина работи! Даяна, ти какво си пожела? Накратко, момичета, пожелах си и такова желание. Като цяло този, който ми подари висулка с пеперуда, ще ми стане гадже. Но този медальон е толкова скъп, че е малко вероятно някой да ми го подари. Така че ще се срещам с Маркъс. Момичета, усещането е, че сте на 8 години. Ние сме възрастни, а вие тук лепите личните си дневници с стикери и си пожелавате желания. Мери, вземи стикер и го залепи в личния си дневник и си пожелай нещо. Може би ще се сбъдне, Мери! И така, какъв друг стикер да сложа за моето ярко лятно желание? Лейла, тук е невъзможно да преброя всичко. Не мога да работя тук. Яна, това е страхотна възможност да спечелиш пари, докато ги няма пица и айс. Чувала ли си нещо за бакшиши? Чувала съм, Лейла. Да отида при тях и да се усмихна мило. Да, Яна, да се захващаме за работа. Под носа. Не, това нормално ли е? Винаги има проблеми в нашето училищно кафене. Обслужването е ужасно. Момчета, ами пицата! Пицата стана безвкусна като цяло. Футболисти, не ви ли харесва обслужването? Гладни сме, а никой няма да дойде при нас. Какво ще поръчате? Не мога да повярвам. Плахът наистина ли дойде? Слушай, плах, изглеждаш страхотно. Имаш престилка и шапка. Става. Слушай, Яна, донеси ми вкусна пица, не тази със сух кубас. Вече е третото междучасие и съм много гладна. Така, пица. Разбирате ли, че само айс и пица могат да пекат пица? Затова Лейла претопля старите. Какво искаш да кажеш старите? Ей, може ли да дойдеш при нас? Знаете ли какво, хора? Писна ми от всичко! Плъх! Бързо тука! Бързо книгата за оплаквания. Учениците са гладни! Сега ще припадна! Боже, това ме бесява! Блонди, не е нужно да кръщиш. Случва се! Между другото, имам семейни проблеми. Проблеми с родителите ми. И аз имах проблеми с родителите си. Сега живея на квартира и имам идеални отношения с тях. Божичко, не бих могла да живея в общежитие. Толкова е неудобно. Блонди, спри да хленчиш. Не само ти имаш проблеми, но и аз също. Но не се държа като луда. Твоите проблеми са нищо в сравнение с моите. Момичета, това е. Всички разбраха, че само вие имате големи проблеми. Само вие имате най-големите проблеми. Това е, момичета, не се карайте. Талисман, добре, нека бъдем приятели. Не искам да се сприятелявам с теб. Ти си единственият нормален в това училище. Знам, че съм единственият нормален в това училище, но няма да бъда приятел с всеки. Моля те, знаеш, че обичам Даяна. Тогава предложи приятелството си на Даяна. Какво общо имам аз с това? Престани да тича след мен, Ромео. Искам да намеря приятел, който винаги ще ме изслушва. Божичко, горкият Ромео! Толкова ми е жал за него. Момичета, имам свои проблеми. Не ме интересува Ромео. Добре, ако не искаш да сме приятели, и аз ще бъда талисман. Ти съвсем ли си бум-бум? Талисман може да бъде само един. Добре, тогава свали костюма си. Какво? Свали си костюма. Добре, момичета, реших. Ще си увелича устните. Настя, защо? Настя, имаш красиви устни. Даяна, всички казват, че имам красиви устни. Ако искам да увелича устните си, тогава ще ги увелича. Настя, ако си направиш устни и на мен ми хареса, и аз ще си направя. Приятелки! Не знам, но аз няма да си увеличавам устните. Толкова са красиви. И най-важното, за кого да ги увеличавам? Настя, случайно дали не е заради Геро? Не, Даяна, не е заради него, а заради себе си. Ще си увелича устните, 100%. Момичета, Слави написа. Момчетата са на училище и са в кафенето и са много недоволни от обслужването. О, добре, да, те не са доволни от обслужването. Разбира се, плоховете работят там сега. Мери, но ако искаш, може да отидеш и да дадеш на Слави обяда си. Не е смешно, Даяна. Аз ще отида и ще дам обяда си на Слави. А твоят Марка ще си стане гладен, защото ти не носиш обяд със себе си. Добре, Мери, успокой се. Защо си толкова обидена за това? Момичета, да закъснем за тренировка и да отидем на кафе, а? Не, Кати, първо ще отидем на тренировка. Да, момичета, момчетата ще чакат и не може да пропускате тренировката. Мери, ще ни дадеш ли обяда си? Слушай, Ромео, защо стоиш тук? Имаме тренировка. Да, хлопе, излизай.
Вижте, аз не съм дете. Стоя където си искам. Гледам баскетбол. Слушай, Ромео, върви да хленчеш някъде другаде. Ние сме в добро тренировъчно настроение. А, вероятно някое момиче го е изоставило. Какво момиче? Той е от Подаяна. Негодници. О, момичета, вижте! Залата е заета. Няма страшно, ще се освободя и сега. Баскетболисти, вън! И то бързо! О, бунтарки! И ние сме в страхотно настроение. Мери, разкошно изглеждаш. Знам, Макс. Бу! Ромео, казах ти! Никога не ме плаши! Е, Даянка, ще има ли мир с теб някога или всичко ще свърши? Махни ръцете си от нея. Скъпа, може ли да отидем на кафе след тренировката? Слушай, Ромео, чичо майк те чака там. Притеснена, иди да го успокоиш. Просто тук са само възрастни. Е, почва се. Добре, момичета, хайде да се преобличаме, докато Даяна е в любовен триъгълник. Смайли, Ромео! Момичета, идвам веднага. Това е Ромео, Смайли, спрете да ме притискате! Наистина, Даяна, кажи ми, има ли все още шанс да върна връзката ни? Искаш да си върнеш връзката ни? Да, Смайли, тогава ми подари тази висилка с пеперуда. И ще излизам с теб. Съдейки по цената на този медальон, няма да имаме отношение с теб. Макс, давай да тренираме. Виждаш ли, Смайли, правилно разбра. Имам си Маркъс. Даяна, може би да отидем на кафе? Ох, Ромео, поне ти не тичай след мен! Отивам при момичетата, за да се преоблека. Ромео, нямаш шанс. Тя няма да излиза с теб. Забрави. Трябва ми висулка. Висулка пеперуда. Лела, ами защо не се сменим? Яна, няма да се сменяме. Аз командвам, ти не можеш да броиш, но си го внимателно. Това е десетият поднос, Лела. Яна, усмихни се. Усмихвай се. Оставят нормални бакшиши в кафето. Хора, колко тази лимонада ще изпиете? Не пием лимонада! Нямаме часове, какво друго да правим? Божичко, какво има тук, което не трябва да се готви? Като не е готвено, има бисквити и зърнени храни. Това е всичко, което мога да ви предложа. Може би трябва да си сменим прическата. Всички сме дългокоси. Момчета, днес ви обслужвам аз. Какво ще поръчате? Дай две пици. И донеси един хамбургер. Добре, две пици, хамбургер. Какво друго ще искате? Е, за мен една пица. Добре, момчета, само че пиците са от вчера. Какво искаш да кажеш вчера? Няма други, ще ядете вчерашни. Яна, какви вчерашни? Луда ли си? Така, хора, здравейте на всички. Как сте, момичета? Отлично, учителю Майк. Тази работа не ми харесва много. Здравейте, учителю Майк. Хора, както виждате, Яна и Лейла ви обслужват. Докато Айс отсъства, те временно ще бъдат барман и сервитьор. Правете малко поръчки, че са нови. По-малко поръчки? Все още не сме си получили поръчките. Гладни сме, учителю Майк. И ние сме гладни. Учителю Майк, сервират ни вчерашна пица. Хора, не ви разбирам. Тук учениците сядат тихо и не се оплакват. Благодаря ви за разбирането. Моля, учителю Майк. Какво? Отново вие? Казах ви да чакате своите момичета зад училището. Е, учителю Майк, не ни гонете, ще се държим подобаващо. Учителю Майк, ние просто чакаме момичетата. Трябва да стоим на улицата ли? Да, учителю Майк, има лоши момчета там. Момчета, какви лоши? Това е частно училище, тук нямаме лоши, така че излизайте. Е, няма да ходим никъде, поръчахме сега пица и хамбургер. Между другото, те не са пресни. Така че това е, никъде няма да ходим. Учителю Майк, свиквайте с това, че ще бъдем част от това училище. Добре, ще говоря с бунтарките за вас. Момичета. Учителю Майк, шоколад! Да, момичета, горещ шоколад и хамбургер. Учителю Майк, хамбургерът не е пресен. Добре, момичета, тогава горещ шоколад и пица. Пицата също не е прясна. Е, момичета, гладен съм. Направете ми сандвич с колбас. О, имат сандвич с колбаси. Аз също искам. И за нас и ние искаме! Здравейте, момчета! Как я карате? Учителя Майк не дразни. Гони ни от това училище. Слави, не еш нищо от тук. Всичко е вчерашно. Ще ти дам обяда си. Благодаря, миличка, но аз не обичам мелдас кремвирши. Обичам бургери. Слушай, Маркъс, трябва да ме пазиш по-добре или ще ме откраднат. Кой ще те открадне? Ами, Ромео? Между другото, той е племенника на учителя Майк. Мисля, че Ромео има нулеви шансове. Не ме ли обичаш? Не знам, Маркъс. Напоследък съм разочарована от теб. Геро, защо си се подстригал? Ами, не съм се подстригал. Не лъжи, и дължината ти се е променила. Бунтарките, учителю Майк! О, момичета бунтарки, имаме разговор. Здравейте, учителю Майк! Чухте ли това?
Ромео започнал да охажва Даяна. Накратко трябва да се отнасяме по-внимателно към момичетата. Тихо, слушайте какво ще каже учителят Майк. Да, учителю Майк. Момичета, предупредих ли ви за гаджетата ви? Предупредихте ни! А защо са тук? Учителю Майк, добре, къде трябва да бъдат? На улицата? Учителю Майк, те не се месят. Те издават заповеди и дават добър пример с тази широка усмивка. Яна, тук ли си още? Работи! А, ученици, привет! А, защо в кафенето не мирише на готвено? Днес гладни ли ще останем? Защото Айс го няма! Слушай, Маркас, седиш толкова близо до стола ми. Какво, съвсем ли си полудял? Защо не се отдалечиш? Ей, сега ще му кажа на този. Не, Маркас, учителя Майк е тук. Сега проблеми с баскетболистите ли да имаме? Хей, помолих те да се махнеш. Учителя Майк, тук няма много място. Даяна, виж! Под дяволите, Смайли се опитва да се скара с Маркас. Момичета, време е да се махаме от тук. Момичета, махнете се и вземете и гаджетата си. Добре, учителю Майк. Момчета, да се махаме от тук. Даяна, чух, че искаш висока с пеперуда. Исках Ромео, но едва ли някой ще ми я купи. Тя е много скъпа. Ромео, откъде взе това? Много е скъпо. Даяна, това е твоето желание. Сбъдна се. А вие казахте, че не работи. Сега ще излизаш ли с мен? Чух, че който ти даде този медальон, ще ти стане гадже. Ромео, просто не мислех, че ще ми го подариш. Ти? Да, Даяна го каза. Тя го каза. Ние сме свидетели. Момчета, това е Ромео, който ухажва Даяна. Видя ли, Макс? Откъде е взел тази висулка? Не знам, но Ромео няма да се откаже, докато не се съберат. О, висулка с пеперуда! Костя, и аз искам такава. Даринка, ще ти купя гифличка с канела. Даяна, ще се срещаш ли с мен? Слушай, Ромео, трябва да помисля. Момичета, не, това не може да бъде. Откъде знае? Даяна, сега трябва да излизаш с него. Да, Даяна, поздравявам те. Ново гадже. Даяна, това е съдба. Не, момичета, не мога да направя това. Смайли, Маркас, Ромео, не мога да излизам с него. Той не е мой тип. Даяна, твоето желание! В шок съм, хора. Оставете лайк, абонирайте се за канала и щръкнете върху камбанката. Явно трябва да започна да излизам с Ромео. Чао, момичета, потресена съм. Откъде разбра? Даяна, какво си помисли? Даяна, ще излизаш ли с мен? Фуф, труден избор. Няма значение. Кралицата на пеперудите ще бъде моя.